Здравейте, приятели! Днес ще бъде едно бързо. Е, това е нещо интересно, което се случва при този КТМ.
е много път, че не сме идвали до сега. Като гледам, сега сме го направили. И... чудо. Коя посока? За съжаление, тук нагоре няма път. И ще се върна обратно. Thank you.
нещо има. С чувал, ама другия път ще взема един чувал да изчиста. Нека е пак кръста, е там долу бях.
Задницата усещам, че върви само настрани. Явно е цялата в кал. Конче. Не е цялата в кал. Пеша да, и сега ще видим дали можем да се качим за заслона. Това мотор не трябва да може. Yeah.
тук ще направим 2-3 фотки с телефона. Красота. Много яко. Красота. Ако не трябваше да работя, е тук ще си седа по цял ден. Нищо друго не ти трябва. Okay. Жестоко. Ще пробваме и натам някой ден, ама за днеска нямаме повече време. Лесно започна да изключва. Уху! Това кон беше най-жесток. И за днес това е всичко, приятели. Е там ще спръзва гледката.
нямаме много време. Е, това е. Ние сме и на там. Чао от мен, до нови срещи. Днес е кратко видео, а пак това.